Здравейте! В това видео ще ви покажем как да създадете нов обект в сградата. Обект може да бъде апартамент, офис, гараж, магазин, студио, къща, ателие или друг тип помещение. От екрана на сградата натиснете бутона Нов апартамент. Ще се отвори форма, в която първо изберете тип на обекта от падащото меню. След това въведете неговият номер, етаж, вход, брой живущи, брой домашни любимци, общи части и квадратура. При нужда може да добавите предназначение и процент идеални части. Позицията определя реда на показване в списъка, но ако я оставите празна, системата автоматично ще подреди обекта по номер и тип. Под формата ще намерите и допълнителни опции, като плащане на месечни или временни такси от депозити и известия за нови такси. В секцията Собственик въведете данните на собственика, включително абонатен номер, име, телефон и имейл. Ако желаете, можете да зададете и опцията за издаване на фактури към този обект. След като попълните необходимата информация, натиснете Запиши.